Да кажем, на някаква хубава игра, например. Хайде да кажем, например, да правим Horror Exorcism. Или Elevator. Избираме Elevator, защото ми е любимата игра като малък. Само да преместим той топче, където снима. Опа, да се разпънем. Подгответе си, например, някаква напитка за по-големите, например, някакво вино или някакви, например, като пуканки. Аз ще ви кажа, когато е най-хубавата част. О, Фредио, какво става? Фредди Файзбер. Хора, като казах Фредди Файзбер, ви чувахте ли за играта? Как беше? Ще ви кажа, когато се сетя. Така че да видим той ниво, кой ще следващото. Сещахте ли за тази игра, която ви казах, се казва A Shadow over Freddy. Фредди. Кой се сетил за нея? Тя била подобно като Фредди Файзбер. Извинайте, че тук са крил аниматрониците. Като казах за тази игра, тя е била популярна преди Фредди Файзбер и била преди първата игра на Фредди Файзбер. Тя е била по самото място, самата пицария е била по-развалена, аниматрониците са били по-развалени и хубави джампскерите могат да са ви докарвали даже сърдечен удар. И да продължим с играта. Чик-чак, чик-чик-чак, крак-крак, как. Ай, майко, той е ентоскелет. Мале, бързо да бягаме. Отивам да се крия. Мале, той тръгна нашия. Те колко са пукнали? Идва ли срещу нас? Той е ентоскелет. Тръгна срещу нас, бягаме. Не, хора, това е от тея SCP-та. Мале, сега някъде ходя и да се крия.